Не, че тежко се оплаквам, нещо 3 дни ме преследва. Детектор Димана няма и това да разследва. Резерва задния си джоб, винаги имам, взимам. Мерки по пижама, да не излизам, кимам. Буда дойде тук е тази мръсна градина на грима, писа ми. Всеки ден от времето ми да взима и да ме гледа с непростима пантонима. Рима, няма вина, мен не избра, не знам де му ли. Спрата ли, не са тъната, ката ли, на мен лично на нищо не ми прилича. Да се крие ли, да пие ли, ракия, да изпия ли, не знам дали времето ми не изтича. Почвам влече леко да се притеснявам, оценявам всеки миг, в който пак не се обяснявам, съкръждавам положението за много трипично. Виж по, мисля, че това се превръща в нещо лично, то е тази, както взимам всяко важно решение, зле ми, ставя малките детали под съмнение, доверие на себе си да нямам доверие и да бъда несигурно това настроение. Може би трябва да се пробвам да бъда гостоприемна, представи си тази каза, се окажа ли земна небрежда, бягам в заключението си да прогледам, ще взема дълго накрая. Има ли нужда от баня? Главата му ще погаря. Але няма да се хваля, но направи по-голяма партия го без планети. От душава не би да го раздавайки съвети. Така е ли иначе прекараме времето си заедно, по-добре да пуснам музика, не ме питай защо.